Здравейте! Аз съм Лъчезар Росенов, а вие сте с първия от уроците от поредицата ChatGPT за тези, които смятат, че няма да могат да се справят. В този учебен курс, който се състои от 12 видеоурока, ще получите основните знания, които са ви необходими, за да използвате огромните възможности, които ни предоставя едно от приложенията на изкуствения интелект – GPT. Първият от уроците ще ви запознае с това, какво представлява изкуствения интелект, какво са GPT и ChatGPT, какво можем да правим с тях, за кого са предназначени тези уроци и на какви теми са. Изкуственият интелект се занимава с създаването на компютърни системи и програми, които могат да изпълняват задачи, изискващи човешка интелигентност. Това включва способности като учене, разсъждение, анализиране, предвиждане и вземане на решения. Върху изкуственият интелект се работи от 50-те години на миналия век, но бързото му развитие стана възможно едва през последните 10 години, включително с практическа реализация при роботите, виртуалните асистенти, автономното шофиране, автономните производствени линии. Масовото използване на изкуствен интелект стана реалност, като тези технологии вече са интегрирани в много области от нашето ежедневие. OpenAI е водеща компания и изследователски център, посветени на развитието на изкуствения интелект. Тя е основана през декември 2015 година с мисията да създаде и насърчава развитието на напреднали технологии за изкуствен интелект, които да са достъпни и полезни за максимално голям брой хора. Двама от основателите на компанията са Сам Алтън, който е изпълнителен директор, и Илон Мъск. OpenAI има офиси и центрове в различни градове в САЩ, като основните офис и център се намират в град Сан-Франциско, щата Калифорния. Ключови проекти на OpenAI са Robotics за използване на изкуствен интелект при роботите, AI for Education – използване на изкуствен интелект за образователни цели, и Generative Pre-trained Transformer или GPT – изкуствен интелект за обработка на естествен език. Ние ще се научим да използваме резултатите от последния от проектите на OpenAI. Нека разгледаме компонентите на съкращението GPT. Generative – генеративен. Този модел е способен да генерира текст и отговори, които приличат на текст, написан от човек. Това означава, че може да създава нови текстове, базирани на задание. Pre-trained – предварително обучен. GPT моделите се обучават предварително чрез огромни количества текст от интернет. Този предварителен процес им позволява да научат граматика, структура на езика и разнообразни знания от текстовете. Трансформер – този термин се отнася до специфичния вид архитектура на невронната мрежа, използван в модела GPT. GPT моделите са впечатляващи, тъй като са способни да генерират текст, който е често креативен, разбираем и подходящ за разнообразни приложения. Те могат да отговарят на въпроси, да генерират статии, да превеждат текстове на различни езици и много други. GPT се предоставя като услуга и се използва чрез интернет. Потребителите се увеличават лавинообразно и от старта през декември 2022 година вече са над 100 милиона. За да осигури функционирането на GPT и висока производителност, компанията OpenAI поддържа глобална инфраструктура,
която обхваща множество сървъри и центрове за обработка на данни в различни региони на света. Въпреки старанието ми да не използвам много технически термини, описанието на GPT изглежда прекалено сложно не само за повечето хора, но и за компютърни специалисти. На пръв поглед да се научиш да работиш това върхово постижение на човешката мисъл изглежда невъзможно или поне изисква дълго и специализирано обучение. Но всъщност въобще не е така. Докато разработването на изкуствен интелект изисква огромни технически знания и интензивни изследвания, най-успешните системи с изкуствен интелект са направени така, че да бъдат невероятно лесни за използване от обикновените хора. Трябва ви само канал за връзка и тя е чата, който всички са използвали, чатейки си по телефона или компютъра. Сега ще можете да се чатите и с GPT, затова служи чат GPT. Чат GPT е готов за използване, без да бъде необходимо да го инсталирате или да правите някакви сложни настройки. Не се изисква никаква компютърна подготовка или технически умения, за да започнете да го използвате. Поле за въвеждане на текст и бутон за изпращането му. Това е всичко. Да запитаме GPT какво може да прави. GPT може да бъде използван, за да отговаря на въпроси. Това го прави полезен за търсене на информация или получаване на съвети. GPT е проектиран да генерира текст. Този текст прилича на текст, написан от човек. Това го прави полезен инструмент за създаване на статии, резюмета и всевъзможни други текстове. GPT може да анализира текст и извлича смисъл от него. Това може да помогне при обобщаване на текст, класифициране на документи, определяне на тенденции и много други задачи, свързани с текстовата обработка. GPT може да работи на десетки езици, включително български. Разбира се, основният език на GPT, на който е обучен, е английски, на който има и най-голяма експертиза и познания. Това са само някои от възможностите на GPT. Следващите уроци ще ви научат как да използвате GPT конкретно и как този инструмент може да бъде полезен в различни аспекти на живота и работата ви. Не се страхувайте, GPT е мощен, но лесен за използване инструмент. Вторият урок е посветен на регистрацията в чат GPT, запознаване с началния екран и опътвания за начина на работа. Следват 10 урока за приложението на GPT в нашето ежедневие. Важно е да отбележа, че те са насочени към бита, а не към изпълняване на професионални задължения. Уроците са за тези, които решат да опитат да използват изкуствен интелект в дома си, които се страхуват, че трудно ще се справят и не искат чужд поглед върху първите си стъпки. Но получените знания са добра база, за да се започне професионално използване на GPT. И така, следват уроци. Как да получаваме информация, как да задаваме въпросите си, за да получаваме правилни отговори. Как да създаваме с лекота различни текстове, даже когато сме нямали преди никаква идея как да го направим. Как да превеждаме на различни езици и как да получим персонален учител, за да ги изучаваме. Как да се развиваме чрез самообучение, а също да помогнем на учениците в семейството да си учат уроците. Как да готвим, да научим много нови рецепти, начини за приготвяне и съхранение на храни. Как да се грижим за добрата си физическа форма и за здравето си. Как да получим съвети и информация за хобито си, например, как да се направим най-красивата градина. Как да се справяме с проблемите по използването на все по-големия брой различни технически уреди в дома ни.
как да се забавляваме и как да творим изкуство. И накрая, как GPT може да бъде наш незаменим и верен приятел, за да не се чувстваме никога самотни.